Чай само да пусна едно лайфче. Приятели, в момента се намираме в най-големия мол в света. Мол Амар. Ево водопада тук. Специален поздрав за Кочо, за моя приятел Кочо от мола. Аре, Тани. Ще поставя. Дай чантите, дай не се мъчи. Ти само ги пуснеш накрая, като ги забравиш, ще видиш. А няма бе, аз ти казах да ги вземеш за малко, аз не ти ги дам да ги носиш. Само ми си караш малко, бе. Ей, там има такова нещо, виж, там даже е сърце има. Аз съм тук, Тани. Хората в мола количка карат. Бах ти диваците, ме. Какво правят тия хора? Най-големия мол в света. Емирейтс. Това не е Емирейтс, ами Амар. Амар. Най-големия мол. Бах, неговата мама. Едни обувки сега видях тук. Едни обувки. От скромната цена от 5000 лева. Наши пари. Бах ти обувките, майна, брат. А той поне нещо да заслужават, ама той бах ти умрелите обувки, дето ги струват толкова. Като някакви маратонки място. А нещо край няма, брат. Деба неговата мама горе. Всички водопади, какво нещо направиха хората. Чакам жената, отиде да купи нещо там от козметиката. Сега 5 часа ще чакам аз тук. Бимо майката. Трябва да видя нещо купила ли, бе? Нещо хареса ли? Гледа. Аз не ще да влезна в дамските магазини. Много мраза да влезна в козметика да гледам женски работи. Ми ще чакам, какво да правя?
Айде, приятели, очаквайте продължение.